Здравейте на всички! Казвам се Свилен Блажев от България. Имаме текстилна компания, семейна текстилна компания в България. На пиацата сме повече от 15 години. Работим основно мъжки спортни панталони. Намерението е не е за пирот, да продължим това, което знаем добре. Както е казал господин градоначалника, наели сме една хала около 630 квадрата, на която свободно могат да работят на една смяна около 60 работника. Намеренията са ни бързо да започнем да работим на две смени. Нашата фирма в Българско има около 140 работника.